И други. Има съка. Къде приправиш? Той недялка няма да дойде. Ти имаш там някакъв широк баланс. О, чакай. Не мога да заболя спокойно. Само ми цапа. Може ли? Да. Тук крепчи ли снимаш? Да. Окей, ще го постиш направо на пладен. Не ще давам това го после. Атака. Добре, значи ще го случай. Лапайте всички! Моля се като фенс. Не сме стигнали до там. Може ти да скажеш. Искам да Да, имат не... На трети ход. Освен на Втория. Не, втори. Какво ще сменяме един, че годин с друг, че не ринка. Жити. Един на терите, искам да се връщаш. Клашнос. Пет. Ти си. Не, като отворя, по-долу правя с декото. Гуща. Духа. Ще спечелим сега вече кош. Едно. Не си спечели клаш. Втори. За протокола да се отбележи. Цъкаме звездката. Трети ход. Чакай само стровата да видя какво ще го правим. Него ще какво да го правят на стровата. Проведи още един клас, може земя да има отгоре. Никой обаче иска да е сигурен, че няма да му се случи нещо да загуби. Блок. Това също контакт. Трети. Хубаво, ако ще му убиваш следващия убивай му аз сигурно няма да убивам. 2-2. Има винаги шанс. Аз ти да. Ще да сложиш около 2 солифуги и да ги антапнеш за това запасите. Тише. Найди овърън. Друго. Овърън. Овърън, да. Е, по-лено, бе.